Знаеш ли, че Бог те обича? Амин. Той е мощен Бог, велик Бог. Писано е, Христос възлюби църквата и предаде себе си заради нея, за да представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, чиста, свята, непорочна. О, как ми се доспа, но трябва да дочакам своя младоженец. О, как ми се доспа. Църкво, събуди се, нуждая се от помощта ти. Църкво, аз бях част от теб. Молих се, плачех, пеех в църквата. О, как се нуждая от Твоето присъствие, Господи! Отново Святия Ти Дух да слиза върху мен, да говоря за Теб на хората. Аз колко съжалявам за денят, в който се отдалечих от Теб. Църкво, събуди се! Църкво, не заспивай! Църкво, погледни ме в какво състояние съм. Нещастна съм, заради семейството ми, бракът ми. Засипваме това отношение за убийство, за смърт. Мислите ми не ме оставят спокойна. Моля те, църкво, не заспивай! Помогни ми! Не! Ей, какво става, хора? Сега идват празници, ще се събера с моите приятели, ще пием, ще пушим, ще се другираме. Ей, айде да ходим да избягаме да спим пълно, а? Не искаш, нали, що си в църквата? Сега защо ме гледате така? Що съм друга жели? Ами какво да направя? Живот ми е такъв. Църкво, църкво, събуди се, моля се. Не искам повече този живот. Църкво. Църкво! Къде си, църкво? Аз не мога да заспивам вечер. Той идва и ризата му мирише на чуст парфюм. Децата ми страх ги от него. Но виж ме, църкво, в какво състояние съм. Иска ми се да изчезна от този живот. Но аз обичам този човек. Обичам го с цялата си сила. Но аз не знам какво да направя. Църкво, събуди се, църкво. Моля те. Ех, да можеш ли само да ме изслушаш? Моля те, не заспивай. Църкво, къде си, църкво? Нуждая се от помощ, от изцерение. Връхлетя ме тази ужасна болест. Не чувствам тялото си. Чух лекарите казаха на моите близки, че аз умирам. Косата ми ден след ден започна да окапва. Църкво, помогни ми. Нуждая се от Бог. Някой да ми помогне, моля ви, някой да ми помогне. Гладна съм, аз гладувам, студено ми е, аз студувам, а вие ме гледате, вместо да ми помогнете и да ми говорите за Бог. Аз не казвам, че искам вашите пари, аз искам да ме разберете и да ми говорите за Бог. Ето за това дойдох в църквата, за да ми помогнете. Църкво, спиш ли? Църкво, не заспивай, моля те, не! Моля ви, някой да ми помогне. Нуждая се от помощ. Не знаете ли с каква ситуация съм сега? Църкво, не ме отхвърляй. Моля те. Знаете ли през какви трудности преминавам? Никой не ми помага. Аз нямах любов. Аз съм депресирана. Църкво, не ме отхвърляй. Моля те. Ако ти не ми помогнеш, кой ще ми помогне? Църкво! Църкво! Събуди се! Ето идва твоят младоженец. Църкво! Събуди се! Църкво! Събуди се!